защитени зони в района на Западни Родопи и Персенг. В района на Западни и Средни Родопи попадат две защитени зони, включени в екологична мрежа Натура 2000. Те са Западни Родопи и Персенг, отличаващи се с голямо биоразнообразие и красота. И двете са включени в Натура 2000 по директивата за птиците. В границите на защитената зона Западни Родопи попадат три язовира – Доспат, Широка поляна, Голям беглик. Тя обхваща по-високата част от планината с най-представителните иглолистни гори. Изобилието от бял и черен бор, смърч и издънкови гори от горун и трепетлика, както и наличието на множество малки торфища, обославят разнообразието на птици, които се опазват в този район. Тук се срещат глухарът, лещарката, врабчевата кукумявка, пернатоногата кукумявка, козодоят, черният кълвач, белогърбият кълвач и осоядът. Обраслият със смърчови гори, пасища и обработваеми площи високопланинския рид Чернатица с най-висок връх Голям Персенг е част от защитена зона Персенг. В нея се опазват трипръстият, черният и сивият кълвач, глухарът, пернатоногата кукумявка, както и скалният орел, който гнезди по високите скали. Тези защитени зони са застрашени от някои човешки дейности. Такива са прекомерната експлоатация на естествените гори, предизвикването на палежи с цел търговия с дървесина и премахването на дървета с хралупи, което ограничава възможността на кълвачите и совите да намират подходящи места за гнездене и храна. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазвани тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.